И така, твой ден продължава 11 часа и 11 минути, уважаеми зрители. Мартин Димитров точно в този момент би следвал вече, да, виждам го пред камерата ни, в кулоарите на парламента, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Влизам директно във вашата експертиза и после оставям политическите въпроси към края на разговора. Бюджета. Продънен ли е този бюджет? Борисов го заяви. Няма пари, финансите са трагични и сега се води битка за парите по плана за възстановяване с другите териториални планове, защото в бюджета няма пари, каза Борисов. Това изказване на Бойко Борисов е дълбоко невярно. Защо? И аз се учудвам защо е направено. Той има някакви зад него не икономически, а политически цели. Вероятно е свързано с наближаващите местни избори. Защото ако погледнете обективните данни, за месец септември дефицитът е 0,4%, което означава, че на годишна база при това движение на бюджета дефицитът ще бъде около 2,5%, което е в рамките на плана, т.е. държавните финанси са стабилни, освен ако не допуснем някой да направи нещо извънредно. Т.е. на фона на едни стабилни публични финанси и контролиран бюджетен дефицит, такива изказвания могат да имат само някаква политическа цел. Те икономически не са обосновани. Има ли дупка в бюджета, която се очаква да бъде запълнена от пари, които ние ще си вземем, чакаме да вземем по плана за възстановяване устойчивост или по някакво друго перо? Сега, парите, които евентуално втория транш могат да дойдат, надявам се успешно това да се случи, по плана за възстановяване и устойчивост, те няма да се отразят на бюджета на начислена основа. След това на вашите зрители може да звучи малко специализирано. Ами специализирано е, да, да го обясним по друг начин. Но ще го обясня последния начин. Дефицита на начислена основа е показателя, който гледа света, Европейската комисия, международните финансови институции. Тоест, дали ще ги получим тези пари или не, те ще се отразят, си го представете, на кешовата база, т.е. каква ще бъде възполагаемостта в финансовата сфера и в бюджетната сфера, но няма да се отразят на важния показател, който се гледа дефицита на годишна база. Това е много важен въпрос. Замислих се обаче това къде ще се отрази, дали е по-важно от това дали има пари държавата или не. И тук въпросът е простичък, има ли пари държавата или няма. Няма ли, и ако няма, чакаме ли да имаме през тези пари, които ще дойдат от плана за възстановяване и устойчивост? Ще ви дам едно сравнение, от което всеки разумен човек може да се ориентира. Помните, служебния кабинет казваха, че очаквания дефицит според тях на годишна база за 2023 година трябваше да бъде около 6,5%. 6,5%. Към септември месец, както ви казах, натрупания от началото на годината до края на септември дефицит е 0,4%. Тоест, ако се движихме по графика на служебното правителство, сега трябваше да има 10 пъти вече към края на септември, 10 пъти по-голям дефицит. Това ще да бъде истинската дупка, истинската пробойна в бюджет. Ние не го допуснахме, това не се случи. Не само, че не се случи, но не бяха и повишени и данъците. Сега, на този фон ти да имаш едни стабилни публични финанси и да говориш за някакви големи пробойни, както казах, може да означава или политически разказ някакъв, който ти трябва за местните избори, или можеш сам да планираш да правиш някаква пробойна в бюджета и затова да трябваш предварително да обясняваш нещата по този начин. Да влезем в ФОП, да. Да влезем в. Доколкото зависи от нас, това няма да стане. Добре, това са чисто икономическия ви прочит. Политическия вие го захванахте сега през думите на Борисов. Обаче, тук излиза въпроса. Каква е целта тогава на Борисов? И може ли целта да е политическо клатене на правителството, при положение, че Борисов, ГЕРБ, респективно, подкрепят правителството? Даже нещо повече. Мария Габриел ще стане премиер на ротацията на деветия месец. А министрите ще минат през оценка. Днес го е повторил същото в кулоарите на парламента. Да се оценяват министрите във всяко едно правителство е правилно. Сега защо Борисов в момента твърди тези неща за бюджета, които, както изяснихме с вас,
икономически не са верни, т.е. какви са му политическите мотиви, най-вероятно политическите мотиви са свързани с наближаващите местни избори. Всеки участник в тях използва всички възможности да постигне най-добри резултати. Така че, вероятно, това, което говори той в момента, се обяснява с мотиви, свързани с местните избори и опитите му да си подобри резултатите. Затова става въпрос. Моля ви за коментар по отношение на още едно негово изказване. После ще минаме на господин Пеевски. На въпрос дали трябва ДПС да има министри в управлението, Борисов тази сутрин отговори така. Ако разполагат с хора, които да се справят по-добре с работата, защо да нямат министри? Надали Делян Пеевски мечтае да бъде министър? Вижте, беше важно България да има правителство. Защото Румен Радев и неговите служебни кабинети пращаха България, както вече изяснихме в нашия разговор, към едно много тежко финансово положение. Сега това дали беше че толкова могат, че не могат повече, дали беше нарочно, е съвсем отделна тема на разговор. Тоест правителство трябваше да има. За мен това правителство има подкрепата на ППДБ и ГЕРБ. Така е създадено. Дали и колко трябва да участват трети политически субекти е разговор, който трябва да се проведе тепърва и да се изясни тепърва. Има ли проблем за вас лично като депутат в момента от Продължаваме промяната Демократична България, ДПС да имат министри в втората част на кабинета, който ще бъде вече с ротация и с премиер от ГЕРБ? Такъв разговор въобще не е воден. Аз ви питам такъв вас, вашите лични нагласи. Не е поставен. Но ме питате за моето лично мнение. Да. Моето лично мнение е, че ние сме на етап, на който, за да може да има по-ясна отговорност кой какво прави, какво ще прави и какви резултати трябва да постигне, трябва да се стигне до нещо като ангажимент от страна на ППДБ и ГЕРБ, които подкрепят правителството. И в този ангажимент да се опишат ясно условията за постигане на реформи, сроковете и така нататък. Това, че няма такъв писмен документ, създаде тази ситуация в момента. Ама то има и се обсъжда в момента, доколкото разбрах. Той се обсъжда, но подписан такъв няма. А трябва да има, защото докато няма, виждате какво става. Всеки си измисля някакви тези, измисля си някакви истории и започва да ги разказва. Появяват се някакви хора и казват, ама вие сега що не си създадете еди каква си реалност, друга, втора, трета, четвърта и така. Тоест за това, за да стъпим на нещо стабилно и хората да знаят какво да очакват всеки месец, до края на годината, следващата година, и най-важното да могат да проследят какво е обещало това правителство и дали го изпълнява, това е най-важният въпрос, трябва да има такъв писмен документ, който да има ангажименти за реформи, за резултати, за напредък. И той трябва да бъде между ППДБ и ГЕРБ. Това липсва в момента и докато го няма, ще има и такива... Всеки ще измисля някаква история, в зависимост от ситуацията. Понеже не ми отговорихте конкретно на въпроса, аз съм непримирима в такива случаи. Задавам още веднъж въпрос по малко по-различен начин. Ето го другия начин, по който ще ви попитам. Казвате, трябва да има ясно разписан документ с всичко, което трябва да се случва, политиките, действията на едната и на другата страна да си е разписано в дали е споразумение, коалиционно или нещо друго, да е ясно и разписано черно на бяло. Ако в тази документ ситуация... за гарантиране на, извинявайте, че ви прекъсвам, да. Документ за гарантиране на реформите. Добре. Аз го представям. Да. Окей, влизаме в тази хипотеза. Имаме документ за гарантиране на реформите от Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ. И в този един момент ГЕРБ ви казват, ние искаме, абсолютна хипотеза, господин Пеевски да бъде министър на икономиката или на някое друго министерство, и това няма значение в контекста, защото е хипотеза, или някой друг член на ДПС. Как ще реагирате вие? За мен, както вече се изясни от разговора ми с вас, това споразумение трябва да бъде между ППДБ и ГЕРБ и е абсолютно несериозно да се включват трети лица по този начин. А липсата на споразумение за гарантиране на реформите създава именно този разговор. Някакви хора се измислят трети лица, ами аз мога да ви питам, що да не включим трета, четвърта, пета, седма и друга някоя формация.
Може, защо ме питате за тази конкретно? Може някакви други да. Знаете ли защо? Аз имам отговор на този въпрос, защо ви питам за ДПС. Защото ДПС на практика в момента са част от вашето мнозинство в пленарната зала. И го виждаме по отношение на конституционни промени. Виждаме го по отношение на срещите с енергетиците. Онази среща, която беше оповестена като среща на властта и представители, депутати от парламентарните партии, които подкрепят управлението. От дясната страна на брифинга беше, от дясната страна на премиера Николай Денков на брифинга пред медиите беше Делян Певски, от другата страна беше Десислава Атанасова, ако не се лъжа. Поради тази причина този въпрос е резонен, по мое мнение, като журналист. Да, вероятно е така, но липсата на споразумение за гарантиране на реформите води именно до това, че могат да се случват всякакви мнозинства. Особено поведението на ДПС, вижте, следното, за да бъдем честни. Те, когато си решат, подкрепят дадени действия на правителството или на парламента, когато решат, правят нещо различно, когато решат, ги няма. Така че, ако ме питате за тях или за друга формация, ви казвам същото. Това, което наистина трябва да се направи, за да се сложи ред в работата на, и на правителството и на Народното събрание, трябва спешно да, за мен да се приключи този въпрос с споразумението за гарантиране на реформите. Вероятно, това ще стане след местните избори, си давам сметка. Давам си сметка, че докато не минат местните избори, вероятно няма да може да се приключи този въпрос, но след това е важно това да се направи. Добре. А господин Димитров, на финала на нашия разговор за случващото се сега в пленарната зала, гледат се конституционните промени. Няма да ви вкарвам в този разговор, защото експертизата ви е другаде и минахме през нея по отношение на финансовата политика и бюджета. Обаче, Георги Свиленски в разговор преди малко от кулуарите, беше на вашето място пред камерата, каза и отправи остри критики към мнозинството, визирайки Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ и ДПС. За това, че не сте позволили да се излъчва пряко дискусията по толкова ключов въпрос, промени в Конституцията, по Националното радио, Националната телевизия. Защо? Имате ли представа какви са мотивите? След малко ще попитам и Румен Христов от ГЕРБ, СДС. Сега, този дебат ще бъде предаван, ще бъде представен от всички медии в България. Между другото, ние имаме картина, можем да се прехвърлим. Въпросът е, че се гласува винаги. Много защо е жалко, отказано? Когато партии, като БСП на партия с традиции, която има много претенции, са толкова дребнави своите аргументи. Излезте, кажете, вие какви промени в Конституцията предлагат? Излезте, кажете, защо не подкрепяте това, което ние сме предложили? Защото това, което се прави в момента като промяна на Конституцията, е може би най-голямата промяна за последните 30 години. И то промяна, която, ако свърши работа както трябва, ако бъде направена както трябва, да осигури независимата работа на съда и да ни помогне и чисто икономически да растем по-бързо, да привличаме повече инвестиции. И на този фон да се появяват определени партии като БСП, които да обясняват как някакъв детайл не им харесало и заради това те не подкрепили промените в Конституцията. Понеже искам да ми отговорите на въпроса, детайл го наричате, вие вероятно сте го гласували. Как гласувахте и защо, как мотивирате това да не се позволи прякото излъчване по БНР и БНТ и на цялата дискусия по темата конституционни промени? Знаете ли, онзи ден брояхме по колко медии се предават подобни дискусии. Значи, като сложите телевизиите и като сложите онлайн медиите, са към 30 източника. Дават тия дискусии. И когато кажеш, да, има 30, никой не го отрича това. Казва, да, дава се по 30 телевизии. И какъв е проблема да се излъчва и по другите две национални медии? Няма смисъл, когато примерно такава дискусия е 6 часа и 6 часа да се излъчва по този начин, защото ако щете, това създава и стимули от много празни приказки. Нали разбирате? Тоест, дебата, за да бъде концентриран, да бъде по същество... По-добре да не се излъчва в целостта, му казвате. Така ли? Дава се от 30 медии в неговата цялост, ако щете така да го кажа. Но самото дребнаво поведение на хора от БСП, които, ето, забележете, те не са казали пред вашата медия, що не подкрепят тези промени, не са казали те да предлагат нещо по-добро от нас, да кажат, примерно, вашето не е достатъчно добро, ние ще предложим по-добри идеи. Не казват защо не искат съда да бъде независим, което е основната цел на тези промени. Разбирам аргументите ви, обаче има една друга причина, поради която се захващам аз с този въпрос. Защото малко не разбрахме и каква е причината журналистите да не излъчват на живо
срещата с енергетиците, протестиращите, властта и депутатите. А Министерския съвет вчера ми обясни госпожа Людмила Илиева, ваша колежка от групата ви, че тепърва Министерския съвет ще извади целият запис, за да няма спекулации. И се чудя защо трябва да си го причинявате сами това на вас. Като съвсем спокойно могат да бъдат допуснати медиите да се излъчва. Нямаме повече време, господин Димитров. Финално изречение. Медиите са допуснати. Значи в момента вие като частна медия, всеки, който желая, може да снима промените в Конституцията. Ако искате целият 6 часов дебат, може да излучите. И той се излучва, както казах, от 30 медии в момента. Така че прозрачността е гарантирана. Благодаря ви, господин Димитров. Благодаря ви.